Буквално започнах от нулата. Постигнах всичко с много труд и усилия. Имах и тежки моменти, но никога не се отказах. И за 12 години създадох един от най-разпознаваемите брандове в недвижимите имоти. Разликата между мен и останалите е, че аз не просто искам да направя хората си брокери, аз искам да ги направя предприемачи като мен. Дойде момент, в който да преминем на следващото ниво, да станем повече и по-силни, да развием нови офиси в големите градове и нови професионалисти, които след това ще променят стила в недвижимите имоти. Затова се обръщам към всички амбициозни хора, които ще видят това видео. Има място, където ще бъдете оценени и където ще бъдете уважавани. Място като никое друго в този бранш. Място, което е символ на професионализъм и 100% коректност към клиентите и към брокерите си. Аз съм Тодор Пастърмаджиев, а това е Lions Group. Лъвът недвижимите имоти. Стани част от нас.